38-то световно първенство по спортно и бойно самбо се проведе в рамките на 3 дни в Санкт-Петербург, Русия. Старозагорецът Веселин Иванов в категория до 62 кг успя да победи в първия си мач от програмата Евгений Кожукаро от Молдова. Във вторият си мач българинът отстъпи от украинеца Игор Севери. В борбата за бронза Иванов успя да победи арменеца Вахан Николаян и узбекистанеца Мурудбекала Бергенов. 4 срещи играх, от която втората среща с Украинца вече за трети път се срещаме. Един, един път на 68 кг световното в Литва. Сега на европейското го победих и сега за трети път. Този път обаче шанса беше на него страна и втората среща загубих от него. в Първата среща бих му доста трудно не успях да вработя. Трета среща играх с арменец, така вече почнах да играя по-стабилно. И четвърта среща с Узбека за трето място играх. И така завувах бронзов медал. Доволен съм като цяло от себе си. Важното е, че съм здрав. И продължавам напред. През тази година Веселин Иванов успя да спечели европейската титла на първенството по бойно самбо, проверено в Италия. За мен тази година е доста така добра. Европейски шампион, третия на световно първенство. Винаги може и повече. Благодаря на всички, които са ми помогнали и да сме здрави да продължаваме напред. Подробности за представянето на Веселин Иванов на Световното първенство ще може да видите в предаването Спортни страсти на 2 декември.